най-силният ден на годината, Еньов ден. Прекрасно се състава хоро, което изиграхте, и нашата програма тепърва започва, така че ще видите много приятни неща, точно посветени на Еньов ден. Този, повтарям, най-силен ден на годината, когато космическите енергии идват директно до нас и грехота е да не ги използваме. И всички тук, които са се събрали, сме точно посветили сме се на този празник. И затова искаме да почнем нашата програма. Първо с едно кратко слово да секретарката на нашия комитет Петър Дивков, който организира този Еньов ден за седми път. Тоест, седмицата, знаете, едно космическо число и 2012 година е една специална година, така че всичко подпомага този велик празник да стане още по-голям. И съвсем едно кратко встъпление. И чуете сега от секретарката на Националния комитет Петър Димков, Боряна Баракова, която водеше похода от Княжево до тук. И хората. За цялото малко дъжд, малко водно посвещение, но ето слънцето е с нас. Боряна, благодаря. Аз искам да приветствам всички, които толкова смело се справиха с дъжда и са тук. Похода започна от Княжево. Нашия комитет много отдавна работи и иска на тази пътека Княжево, Белата вода, Златни мостове, тук Момина скала, да стане традиция за софиянци. Не само стари софиянци, ми и млади, от всички краища на София, бих казала, а даже и околностите, да стане традиция. Какво се получи? Един дъжд ни сплаши. Имаше, не някой, ясно, тези, които са тук, аз ще ви кажа, че имаше една група хора под навес на спирката на Княжево. Те не бяха изплашени и аз наистина им обещах, въпреки че нямам тези правомощия отгоре, че те ще бъдат от спасените. Защо? Защото това е най-лечебният ден в годината. Няма по-лечебен ден от него. Знаят го древните, знаели са го траките и са го използвали и целият свят го знае. В България на много места, сега в етера и къде ли не, се чества, подобава този най-космически, най-слънчев, най-лечебен ден за духа и за тялото. Така че този дъжд, той не беше случайен, понеже водата има памет. Когато ви вали такъв дъжд, вие лекувате всеки един орган, както на физическо, така и на духовно ниво. И за това моето обещание ще се сбъдне. Всички ще бъдете много здрави през цялата година. Искам да... Тя говори истината. Да, ето, значи тук в дясно, искам да се поклоня. Не, ще се поклоня на госпожа Величка Николова. Всички се покланяме. Това е за мен най-великата директорка в цяла България. Тя е на 144-та училище народни будители. Всяка година нейните деца, които ще ги видите, младежи, са на тази естрада. Когато те започнат да играят, косите ви ще се изправят от възторг. Но това е водача, който също като мен е в червено. Знаете ли защо? Защото червеното е символ на женската енергия, на жизнеността. И ще видите едни други дечица, тук ще възпроизведат еньовата буля, която е с червено було. Значи сега е актива, значи използвайте мъже женската жизненост, защото после ще почне да пада и ще дойде вашата яна енергия на активността. Така че зато и жените сме в червено днес. Да знаете. Така. Това е както на сега, така и наистина. Изравняват се енергиите, и жизненост, и активност, и радост. И знаете ли какъв е смисъл на живота? Да танцуваме, да пеем и да се радваме. А тук, днес, това всички ще го направиме заедно. Така че аз ви казвам добре дошли, забавлявайте се и дано до година не се изплашите от дъжда, защото по-лечебен от този дъжд няма в цялата година. Забавлявайте се. Сега малко програма. Благодарим на прекрасната Боряна, днес е екипирана отново, като Еничка почти Боля.
И съответно, наистина трябва да почнем нашата програма. Небето ни приветства. Там горе в ляво виждате едни прекрасни облаците, които са като конници, които препускат по небето и съответно радват на нашата среща. Нашия празник го откриваме с, както споменахме, едно уникално училище по таланти, училището 144 в София.